Пазете тишина. Вижте Пепинатор 2000, как идва насам. Идва, скачам назаде. Давай, скачай! И умрях. Гого падна. Не ти взем нищо. Ама ми взе експито, нали? Не. Нулев левел съм си, виж. Добре, но Гого падна от високо. Пак повтарям, Гого падна от високо. Явно не съм маймуна. Чакай, ето ми кучетата, да видиш колко са много. Има легло тук. Моето. Големо иска да спи в него. Ой, маймун. Да видите колко стрели събрахме. И намерихме кости. В спаунера. Ако не сме ви показвали спаунера, имаме спаунер. Къде ми е лъка? И на мен дек ми е. Нема и лъковете. Намерих си го. То е моё там. Не, това е си моё. Моё, ако беше в тази дупка. Не, това тук е си моё. Не, я до теб е твоё. Къде? Ти го взе. Ето ти го. Това беше по-схарчен. Ето ти. Дето е, не мога да го видя. Си ми го. Дадох ти го, бе. Изпали го. От мен нема лък. Ето го. И мечо ми го нема. Ето ти го. И мечо ми го нема. Сега трябва да се намеря моё лък. Аз имам 2 лъка вече. Дай моё. Имаш ли даймат меч в теб? Ето къде ти е даймонд меча. Добре. Виж в дървото. Дървото. Да, не, виж над дървото към листата. Ето да го видиш. Чекайте му да излеза. Този клип няма да е много дълъг. Така е, защото сме малко... С малко батерия. Да. Така ще съм афака за малко. Виж. Клипър! Къде? Ето си го на мечо. И пържолите ти. Дай ми ги. Не, там голи са. Иди ми ги дай. Вземи си ги. Сигурен ти си? Да. Стига ди. Добре, сега ти ги дам, обаче ти ми деш моя лък. Ето ти го. Ти си държиш стрелите в ръката. Това е направо нечестно. Имам ротен флеш в мен. Защо ми е ротен? Това е мой лютен флеш. И защо ти са едно ротен флеш? Косметрийски ми лютен флеш. Името му е гнила плът. Той си ми е късметрийски. Искам да слагам точове там. Още един крипър! Бегай, още един крипър! Не, рутиш ми басейно, крипари. Сега ти тъпи от крипъра, бе. Да, бе, сорти ми басейно. Само тече водата. Там си пържотен ти трябва. 2 айрани цвете от голема. 3 айран. Да, това ми е пристанището. Вижте го какво е красиво. Спайдермен, искам автограф. Ти ще ме трепеш, защото е нощ. Само да ви кажа, че... Аз целя по паникове. Бега тук. Само цели, бе. 3 XP. За XP ли кила, бе? Имам 5 XP. Аз имам 6. Който е 0. Взех си. На мен ми трябва дърво спешно бързо. Вземи си. Спешно бързо. Бързо спешно. Аз отивам към спаунера. Това не? Ти не знаеш ли? Ти да не мислиш, че е мина? Не. Нали знаеш коя мина? От първоначалното, като оцелявахме, сещаш ли се? Ние още оцеляваме. Ето има ендър чест тук. Ендър чест. Да, нали намерихме какво? Да, много ендърмани. Не, нали намерихме ендър перлите. Аз ще си запася малко тук 3 айрон. Къде е спомнена, бе? Стенблок. Да има места тук. Къде спомнена? До тебе. Само, че няма скелети. Спомнена? Скелети са. И знаеш, че спаунера я реагира на светлина. Колкото по-тъмно е, толкова по-добре. Искаш ли се качиш горе да видиш дрилето му?
Искаш ли да се качиш горе да видиш дали Светло е. Има айрон. Горе няма как да е светло, е. Ами светло е, бе. Идея стана ден. Превърваме се. Кой те цели? И? Некой скрилец. Има цели. Айде бе, иди по-надолу, аз не мога да вървя така. Не виждам нищо. Пропаднах. Дава се! Дава се! Кой е късметлийски лутен флеш на пути? Чек малко. Не ми взимай късметлийския лутен флеш. Той си е единствен по рода. Не, има много ротен флеш. Да, бе. Ама не като моя. Това е най-гнилия. И точно това е най-вкусния. Уау, ти ядеш ротен флеш. Не, на този няма да го ям, защото е късметлийски. И съм 6 левел. Аз правям лодка, за да тура на пристанището. Добре. Как се прави Нали лодка? знаеш, че двама хора могат да скачат в тази лодка? Да, против. Аз съм отзаде. Не, близко да е отпред, бате. Зомбичо някъде. Коя е нашата къща? Имаме смърчова лодка. И какво си мълчи? Майде дано не чувате този шум, защото съседите имат ремонт. Лемонти на дома. Стой. Тук има място за две лодки. 16% на 15 ми става червено.